Зидарят е квалифициран производствен работник, който с определени строителни материали изгражда различните части на сградите. Негови задължения са изготвянето на план за работа и приготвянето на сместа за зидане според вида на стената. Също така зидарят трябва да умее да зида външните и вътрешните фасадни стени на сградите, когато е необходимо да умее да извършва ремонт по тях, като синхронизира дейността си с всички други работещи на строителния обект. За професията на зидаря са необходими качества като издръжливост на физически натоварвания и монотонност, сръчност, подвижност, прецизност, отговорност, способност за работа в екип. Освен това е важно той да може да възприема взаимовръзките между чертежите и фигурите, да обича работата на открито, да има устойчива работоспособност при различни климатични условия. В зависимост от вида на обекта и целта на работата, зидарите работят на открити и закрити места и на различна височина. По време на работата си носят работно облекло и ползват предпазни средства. В работата си зидарите използват различни материали – цимент, вар, пясък, тухли и инструменти – лопата, мистрия, шпатула, маламашка, кофа и други. Хората, продължили образованието си след завършено средно училище, могат да се ориентират към професии като архитект и строителен инженер. Професионално образование за зидари може да се придобие в редица училища, а завършилите професионални гимназии могат да продължат образованието си в специализирани колежи и университети у нас и в чужбина. С бурното развитие на строителството бързо се променят и технологиите и видовете строителни материали, поради което работещите в този сектор трябва да следят новостите и да ги прилагат в практиката си. Докато има хора, ще има подслоняване и оттам нужда от постройки. С бурното развитие на строителството у нас расте и нуждата от работещи в тази област. В сектора се наблюдава постоянен напредък и стремеж към изграждане на големи строителни обекти, включително и извън територията на страната. Освен на строителни обекти и при поддръжка на сгради, зидарите могат да работят и в бетонови възли.